Здравейте хора! Сега ще разопаковаме моят дрон, който съм го карал и преди, той не ми е чак толкова нов, затова просто ще ви го покажа. Първо да го извада. Ето го. Ето го какъв е. Мини кутийка. Ето тук може да видите. Ето тук, че е за 14+. Сега да го разопаковам. Така че малко съм с една ръка за това. Така, вие първо трябва да го изведете ето така и да остане само да видео. Разпаковам го и така виждате. Ето така се. Ето всичко. Този дрон е за 250 лева. Батерията му се зарежда 20 минути. Не, издържа 20 минути. Аз се зарежда 1 час и половина. Това са нещата. От Технополис е купен. Книжката за дронът. Зарядното, с което се зарежда дронът. Става за какъвто искате такова голямо. Не забравих как се нарича. Дронът след малко ще го разгледаме. Това са предпазителите за перките. Тук нови перки, които ето тук виждате две счупени, защото ви казах, че съм го карал, не ми е нов. Дистанционното и дронът. Сега първо да изкараме дронът. Отдолу това е отверкачица. Да разкараме тази кутия. И ето го. Така. Ето го неразгънат. И ето го разгънат. Тук като задържите се включва. Това тук е 4 HD камера. Май, не знам каква камера беше. Като го обърнете, ето така се вижда това. Опа, леко. Така. И ето тук това. Виждате релефа. Изчакай малко. Хора, много трудно се изважда плет, така че няма да изваждам. И сега да извадим дистанционното. Така. Ето, приятели. Дистанционното неразгънато. И ето го разгънато. Така. Сега ще ви разкажа за бутоните. Ето тук това може да се опъне и да си сложите телефоната. Тези тук с това се движи нагоре и надолу, с това настрани, наляво и надясно. Ето това е за автоматично излитане и автоматично кацане. Това е за да спре да лети. Това е за да снимате снимка, това е за да снимате видео. Аз още не знам как се прави, това че няма да снимам видео от него. Speed има 3 версии на бързината. 10%, 30% и 100%. Има ретърн да се върне от мястото, където е излетял. Headless, който не знам какво означава. Някой да пише долу в коментарите. И 3D Roll. Като го натиснете това и със ето това копче, ако бутнете на
горе, дронът ще се завърти ето така. Ще се завърти така. Но ако бутнете бутончето надолу, ще се завърти ето така. Ако го бутнете настрани, ще се завърти така. Ако го бутнете на дясно, ляво де, ще се завърти наобратно. Така. Това са функциите на това дистанционно. И хора, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за още, лайкнете видеото и пишете в коментарите какви видеа искате още. Бай-бай!